Димо, къде сме, бе? Кажи две думи да се разбере какво правим тук, къде е това място? Сега тук, нали, имаше една изложба. Бяхме подготвили. Закрихме вече и сега ще изкъркаме парите. Абе, каква изложба, бе? То не е една изложба, то беше голяма изложба, голямо нещо. В пресата писаха и по телевизията казаха. Всичко, да. Ами да. Тук има един кореспондент, Христо Илиев, той ми изпраща материали. Он е пресветли, дет му викат. Пресветли. Да. Супер пресветли. Ма той вече стана супер пресветли. Беше прекрасна организация на всичко. По-силно повторя, така е по-щастливо. Прекрасна Имената ни не ни каза, не ни каза имената. Глупаци. Ама имената. Имената бе, кои са те? Казваме Петров и Илиев. Илиев. Ма и аз съм Петра. Аз съм Христо Петров Илиев. Също ми. Да. Двамата Петрови. Двамата Петрови. Страшни бяха. Нали? Да. Айде и картините хубави и всичко. Всичко е хубаво. И ние сме хубави. Особено. И най-важното,